Добър вечер, госпожи и господа! Заредете се с добро настроение и то ще се предаде на нас в живи ефир от Студио 1 и на БНТ фолклорното шоу Надиграйме! Ние, водещите Асен Павлов и Милица, заедно с целия екип на Надиграйме, ще ви върнем същото това добро настроение, но многократно множено в днешното софийско надиграване. Така е, скъпа Милица, който пее зло не мисли и който играе и свири, го завладяват само хубави неща от живота. Радост строи от музиката на група Арта с ръководител майстро Костадин Генчев. Милица, тази вечер, като се надиграват старата софийска Тула Мала, по-известна днес като квартал Гоце Делчев, срещу квартал Кремиковци, доскоро известен само като комбинат, т.е. София срещу София. Столицата пък дори и около Южния парк си е столица, а Кремиковци също е един от 24-те административни района на София. И не само, Милица, покрай металургичният комбинат през годините под Кремиковската планина се обособиха специфични бит и култура. Но по-важно е, че и в днешното надиграване оставаме в магическия реализъм на Шупука. Да не ти припомням. Надиграването тази вечер ще е не по-малко шопско и не по-малко интересно. Първите ни участници идват буквално от полите на Витоша. Това е танцова формация мини усмивки при читалище Димитър Динев с ръководител Ева Делинешева. Сестра ми танцуваше и тя от първи клас, а сега тя е шести. И вкъщи ми разказваше, че е много забавно там. И аз отидох да видя как е и продължих. Танцувам от 4 години. Братовчетка ми почна първо да се занимава с народни танци и ме запали. Сестра ми преди е ходила при моята хореография и когато бях малка, тя ми разказваше и на мен ми ставаше много интересно и помолих мама да се запише и тя ме записа. Сестра ми първо тя танцуваше и един ден реших и аз да пробвам и много ми хареса. Моите родители не танцуват, но мама иска да се запише, защото се запали покрай мен и много и харесват хората, които играем и учим. Мама иска да научим на някои хора вкъщи. Така, аз първа се записах на народни танци тук и след това на сестра ми много и хареса и след това и тя се записа в нашата група. После покрай нас двете и на мама много и хареса. Мой баща е хореограф и той ми разказва всяка вечер какво представа и на мен много ми хареса и затова записах и аз. Мама като малка танцувала и това ме привлече. Аз мисля да продължа и да ставам все по-добра и все по-добра. Аз искам да продължа да танцувам, но само за удоволствие. И аз танцувам за удоволствие и не мисля като порасна да се откажа да танцувам, защото много обичам народната музика и българския фолклор. В бъдещето искам да съм хореограф, но все още не съм много сигурна. Но повече искам да съм хореограф. Това е наша традиция и всеки трябва да танцува, да изучава и да се забавлява. Срещам децата от читалище Димитър Динев с ръководител хореографът госпожа Делинишева. Делинешева. Добре дошли, добре дошли. При нас е госпожа Делинешева. Ще се натигравате с Кремиковци. А знаете ли, че преди време вашето землище е било част от така популярната Софийска яка и към кварталите Бояна и Драгалевци? Знам, разбира се. На какво ще разчитате тази вечер? На ентусиазма, на усмивките. Както виждате, ние сме мини усмивки. На желанието на децата да покажат своето изкуство. Ще има много макси усмивки. На зрителите, предполагам, Милица. Кои са традиционните хора, които играете и днес от Софийското поле? Започваме в нашата школа с нещо по-елементарно, по-популярно, но както се досещате, любими са шопските хора. Аплодисменти за госпожа Делинешева. Заповядайте при вашия отбор.
А за нас остава удоволствието да обявим, че е време за надиграване. Започва първи кръг. Първи кръг, детска танцова формация Мини усмивки при читалище Димитър Динев ще изпълнят фрагмент от танца четворно. Докато Мини усмивки заемат своето място за началото, ще ви питам, господин Павлов. Ма ти само ме питаш. То ми писна, то първо предаване, второ, трето, в четвърто и само ме питаш. Аз кога отговори, ще питам? Искам господин Павлов. Има ли смисъл днес в София да се говори за шопи, след като в столицата са събрани българи от всички краища на страна? Има смисъл, Милица. Има смисъл, защото дори родителите да идват от други краища на България, щом децата им израстват в шопука, пък бил той и столичен, не може да не прихванат от местната фолклорна традиция, доколкото има днес. Mm-hmm, ясно. От Витоша по-високо нема, от Искаро по-длибоко нема, а от София по-големо нема. Епа, нема, Милица. А сега имаме четворното на децата от Мини усмивки. Да го видим. Музика. Това бе фрагмент. Бе фрагмент. Фрагмент от четворно хоро. Още веднъж аплодисменти за децата. Те си прекрасни мини усмивки, които ще останат тук, за да чуят, разбира се, мнението на журито. Танцувам в клуб Фол Палитра от началото на 2009 година. Играя народни танци от 4 години към читалище Димитър Динев. Аз почти веднага реших, че трябва да се включа след като тя започне, особено след първия купон, който направих. И много ми хареса. Аз по принцип ми хареса да танцувам народни танци. Винаги съм обичала да играя, да танцувам. Като ученичка не съм имала тази възможност. И случайно покрай дъщеря ми, която играе към детската група към читалището, случайно разбрах, че има и за любители възрастни. Насякъде танцуваме. Организираме си купони, ходим по хоротеки. С народните танци страшно много се разтоварвам. Всяка една репетиция си е отделно изживяване. Винаги има по нещо, което провокира за някакви положителни емоции. Музиката, танца, приятелите. Всичко това ни е сплотило, танца и музиката, и много весело, с страхотна емоция ни зарежда. Всяка една изява е страхотна емоция. Чакаме с нетърпение репетициите. Моето семейство участва в ансамбъла, съпруга ми играе, но децата ми също се занимават с танци, дъщеря ми и синът ми.
Вашите аплодисменти за фолк палитра от читалище Димитър Динев, квартал Гоце Делчев. Заповядайте! Григорова, която е ръководител на формация Фолк Палитра. Не се ли боите, госпожо Григорова, че евентуално самочувствието ви на столичани ще ви изиграе лоша шега? В никакъв случай не се боим. Ние сме дошли да се надиграваме и да се забавляваме. Страшно няма, хорото е с нас. А с какво е по-добър други отбор според вас? Правихте ли някакво проучване, или? Имало е. Познах, нали? Няма проучване. Нека да се състезаваме, нека да се надиграваме. Хорото ще ни сплоти още повече. То обединява. Българското народно хоро е уникално. Аплодисменти за Зоя Григорова. Заповядай при твоя отбор. Втори кръг. Докато фолк палитра от читалище Димитър Динев се наредят за своето шопско хоро от Алдомировци, ще ви питам отново, ето, господин Павлов. Вие като дойдохте от нашия роден Кюстендил в София, лесно ли се вписахте в столичното... Как да го кажа? Столичния пейзаж, може би. Милица, скъпа Милица, в живота няма лесно, всичко е трудно. Има и хубави неща, има и лоши. Искам да ти кажа, че хорото е едно от хубавите неща. Аз като дойдох в София, първият атракцион, който видях, бяха трамваите. Следващия атракцион, който видях, бяха тролейте, на които се откачаха тирантите и постоянно някой слизаше нещо да прави, което ми беше много странно. Преди да ви изгуби в философията, да видим колко леко, но не лековито, ще се завърти шопското хоро от Алдомировци. Музика! Нека сега софийските шопи да застанат на Мегдана за оценяване. Чакаме с нетърпение мнението на журито. Госпожо Сенова. Ами, искам да поздравя изпълнителите на хорото. Хубаво хоро. Представиха ни го в две фигури. С акценти насочени към земята, зная от характеристиката на хорото. Може би трябва да потърсите още малко чистота при изпълнението, но разбира се, пък за сметка на това ни дарихте с една прекрасна емоция. Поздравявам ви, дерзайте! Господин Манов, вашето мнение? Да, прекрасен костюм. Много добре са възприели това, което им е показано. Изравнени са,
движенията са точни, но на мен ми липсва малко повече емоция, повече разлюляване, повече вихреност. Аплодисменти за мнението на господин Манов. Господин Данаилов, как ви се стори шопското хоро? На мен ми се стори чудесно. Аз искам да кажа, че станах фен на тези шопски хора и танци. Но вие все едно не сте от Чупука, да. Бе, господин Данаилов, станахте фен. Не стъпиха на земята, браво, но имаше някои грешки, които трябва да се изчистят. Грешките, грешките! Всичко казано е време за оценки. Вашите оценки, господин Манов? 8, госпожа Асенова, 9 и господин Данаилов, 9. Благодарим на журито. От днешното натиграване между кварталите Гоце Делчев и Кремиковци в София вече навлиза в решаващият трети кръг. Дойде ред на големите да се учат от малките. Сега децата от двата отбора ще покажат на големите си съперници стъпките на хорето, което са приготвили като задание. Нека да дойдат при мен децата от кварталите Гоце Делчев и Кремиковци, за да обяснят хората. Деца, време е да се изпитваме. Заповядайте. И така, Димитър Динев, застанете пред Кремиковци, а Кремиковци пред Димитър Динев. Кой ще обяснява хорото? Представи се. Александра. Александра? Да. Кой клас си, Александра? Пети. Кое хоро ще изпълните? Хорото Кукунеш. Кукунеш. Нещо по-специфично за него? Искаш ли да кажеш или? В какъв размер се изпълнява? 2/4. Ох, че знаеш, 2/4. Можеш ли да командваш сама? Да. И да броиш? Да. Добре. Ще опитаме с ритъм, нали? Командвай, готови? И. Айде сега заедно ще опитате с мен, аз ще командвам. По-смеличко, готови? И. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Два и раз и два. Раз и два. По-бързичко. Раз, два. Раз, два. Раз и два. Раз и два. Доста смело. Темпо. Два. Това ли е хорото? Раз, два. Раз, два. Има фигури. Два и раз и два. Раз и два. И раз и два. Раз и два. Раз и два. Раз и два. Има ли още? Раз и два. Раз и два. Вие цял танц изиграхте. Отначало ли започнахте сега? Добре, достатъчно. Деца, достатъчно. Колко фигури е хорото? Две. Две фигури? А вие сега почнахте пак отначало, така ли? Да, то се... Всяка фигура се състои от 10 такта, но ние го играем по 20 такта. Добре, после искам да обяснявате по-бавничко на големите, защото те се оплашиха, бе, вие в тия темпа, безкрайни фигури. Останете тук, отивам при Димитър Динев. Кой ще обяснява? Заповядай при мен, скъпа моя. Как се казваш? Аз съм Християна. Кое хоро ще изпълните? Кюстендилско хоро. Кюстендилско? Милица ли ви го показа? Не. Нещо по-специфично за него. Те са много кюстендилските хора. Кое е точно кюстендилско? Кюстендилската ръченица? Добре, нека да го видим по-добре. Аз ще командвам, нали? Ритъма познат ли е? Знаеме го. Ръченица, готови? И? Ръченица. Нали кюстендилска ръченица, казвам? А кюстендилско хоро, ама какъв размер е? 2/4. 2/4. Добре, командвай. 3 и. 1, 2, 3. Айде в 2/4, аз ще ви командвам, деца. Готови? И. Раз, два, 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 раз, два. И започва от начало, така ли? Колко фигури е хорото? Фигурата е... Само една ли е фигурата? Значи размерът се оказа, че е 2/4. Ух, толкова прости неща, ние ги направихме толкова сложни. Видяхте стъпките на двете хора. Сега отборите на големите имат само 2 минути. Заповядайте при тези малки мъчители, които ще ви учат на кукунеш и на кюстендилско хоро. Времето ви започва да тече сега. Старт на разучаването.
Започвайте. Застанете отпред, деца, и започвайте да показвате хорото. Започвайте. Командвайте си и започвайте. Трябва да работите малко повече за темпо. Започвайте да играете. Давайте. Раз. Два. Да, един да брои. Може и големия отбор може да им помага с броенето. Раз, два, раз и два. Добре, добре. Децата вече почнаха да включват специално от Кремиковци. Беше трудно да започнат. Димитър Динев, децата доста академично, доста детайлно. Добре, добре, работете си, работете. В един момент трябва да го изиграете в темпо, нали? Не забравяйте, че времето безмилостно тече. Остава само една минута. Само една минута. Последна минута. Опитайте в темпо, деца. Кремиковци. Опитайте в темпо. Димитър Динев, опитайте в темпо. Аз мисля, че хорото, което показват децата от Кремиковци, няма да затрудни много Димитър Динев. Минете малко по-напред, деца. От Димитър Динев, да имат възможност големите да виждат хорото. Последни 30 секунди започнаха. Последни 30 секунди. Не трябва да се притеснявате, да обяснявате, да броите. Ох, това пресипване. Преситване се казва, но няма значение. По-детски може и така. Аз като виден учител малко трудно го преглъщам, но все пак напрежение. Последните секунди започват да текат. 5, 4, 3, 2, 1, стоп, стоп. Както се казва, който си го може, си го може. Време е да видим кой какво и доколко може. Първи ще завъртят хорото големите от Фолк Палитра от София. Вие можете да седнете. Заповядайте, деца, ще водиш хорото, а вие се хващате отзад, нали? Може ли отзад да играете? Маестро, музика! Достатъчно. Да благодарим и на асистентите. Да благодарим на асистентите. Отивайте при вашия отбор. Останете при нас, за да чуете и оценката. Чакаме мнението на членовете на журито. Как се справиха децата от възрастните, големите, от Фолк Палитра, с хороводното, предизвикателството. Ти днеска си превъзбудена. Превъзбудена. Да нямате ваканции от понеделник? Не. Защото вие след ваканции, преди ваканции, просто след сте... ваканция. След ваканция, госпожа Асенова. Браво! Браво! Наистина хорото не беше сложно, фигурата се повтаряше, т.е. вдясно и вляво едната фигура и втората по същия начин, т.е. не ви затормози много, но все пак при вас има изграден маниер на бързо възприемане и на чистота при изпълнените. Поздравления! Господин Манов, мисля, че групата имаше прекрасен учител. Той беше много емоционален. Справиха се отлично, бяха изравнени, възприеха всичко точно. Господин Данил. Аз мисля, че с първата фигура се справиха добре, но втората ги позатрудни. Браво, чудесен колектив. Вашите крайни оценки, господин Манов. 9.
госпожа Асенова 9 и господин Данилов 9. За съжаление, не успях да обърна толкова внимание на момченцето от противниковия лагер, но се слушах в начина, по който тя боравеше с терминологията по професионален начин. Както се казва, чакаме в хореографско училище след някоя друга година. Реченицата е и ато, и ято на българския танц. А в надиграеме, стигнем ли до реченица, значи е време за четвърти кръг. Двойките, заповядайте при нас. Николай, ма ходи при нея, бе. Гледай го. Нали сте двойка? Ники, излагаш ме. Така. Готови ли сте? Ще се натигравате на тракийска, добруджанска, северняшка, шопска. Нещо изпуснах ли? Не. Всичкото е реченица. Нищо не изпуснах. Музика. Госпожо Асенова, малка двойка фаворит. Нямам фаворит, поздравявам всички, но ще кажа нещо. Тази вечер ще спечели един отбор, другия обаче е достатъчно достоен
макар и загубил, да се прибере и да спи спокойно. Тази вечер имаше равностойни отбори, които се надиграваха и сърцата се раздадоха за нас и за уважаемия зрител. Разбира благодаря се. Ви. Запазете сили за ръкопляскания и след като узнаем името на победителя, моля отборите да дойдат при нас. Заповядайте при нас, отборите. Готови ли сте да научите името на отбора, който ще продължи към големия финал? Да! Готови сте? Те са от Софийското поле и идват от подножието на планината. Планината Витоша или Кремиковската планина, Милица? Не знам. Не знаеш ли? И така, победител е отбора на... Димитър Динев! Всички в отборите получават тениски с логото на Надиграйме за спомен от тази вълнуваща вечер. Нашия спонсор е подготвил и подарък за всеки от участниците. Победителите отиват на големия финал в този пети сезон на Надиграйме. Не пропускайте да ни гледате и след Евровота. Гласувайте, за да спечелят най-достойните. А на 1 юни моят празник на детето, гледайте ни, когато ще се надиграват Дупница и Самоков. Хайде на хорото!